То съм. Аз съм, здравейте, мислите, аз съм Gamer Dragon BG, така се казвам. Общо взето Gamer Dragon BG. И с мен е ТХ3, Росен Василев и... Да. И сега играем Minecraft. Ето го моя скин. Аз съм Firelord BG, така се казва скина. Но няма ви кажа паролата, разбира се. О, някой е сложил глави на Стив. О, имам глава на... Аз ли? Какви демонстра... Аз нямам кирки. Откъде ги получих тия неща, наистина? О, мага! Много благодаря! What? Яко, имам 2 стака диаманти, ама... Много ми е странно, искам нещо да го питам. Това... Коло, ще играеш ли в сървъра? What? Кой ми даде фойерверки? Чупих си просто и някакво получих от тях, получих фойерверки. Чупих си и така получих фойерверки. Моят ли? О, Gamer Dragon BG. Само... Аз пък сега... What? Трябва да търся на толкова надалече къща. Ой, нямам. Шмате ли? Кой ми? Не бе, напиши регистър, паролата си и после ще си. Ало, Колю, напиши само, сега напиши регистър и паролата си, после ще излезе логин парола. Да, Awards. Аз ли? Аз искам да се телепортирам, защото не мога сега да се намеря къде да живея. Кое е лут? Трябва да се храня. Мен! Не искам да... Не искам при теб да ме телепортираш. Някой ми взе всичкото месо. Какво? Къде съм? Сега искаш. Да знаеш, Коло, имам 2 стака еран. Да. Имам енчантната кирка също. Имам и лодка, имам и глави, имам... направо.
Тук ще строим къщата, където аз съм. Значи започваме от тук. Почваме да копаем, започваме... мислех, че намерих кол. Коло, къде си? Къде е лямата? Аз не се виждам. Виж му, ти как можеш да виждаш инвентара? И сега ще му дадеш толкова голям инвентар, че той направо ще вика Аз ли бе? Аз ли? Аз правя клип. Аз правя също клип. Падали са му нови неща. Силно свика, най-сетне спечелих някои хубави неща. Не, как? Аре, трябва ни кол! Искам кол! Сега трябва да търся кол. Искам да намеря 3... Не! Много съм бях от смъртта. 3, 4, 5, 6, 7, 8... Кой? Кой е той, бе? Труди го. Ако искаш. Тук ще една... What? Коло, виж. Коло, ела за малко. Коло. Виж, кой направи тия стълби? Не съм аз току-що правих. Аз си правя собствена... Правя си някакви стълби някой ми е направил. Някои те сами се оформираха. Кой стои горе, виж? Кой стои? Махай ги тия неща, не ми трябват на мен. Какво искаш? Аз нямам проблем. Имаме енчантната кирка, тъй че. Кой го направи той нещо? Ти ли си? Кой прави тези неща, аз пък не искам да ги прави. Чай, аз пък нямам... Аз имам стакове. Коле, ако искаш да си намериш кученце, имам дърва, имам това. Аз имам кокали, Коло. Дай му, защото Коло иска толкова много, че вече ще има гръмни мен. Просто някакво... Коло. Не май с... Аре бе, кой стои къщата? Викам... Кой... Кой е имал? Да, тук ще... Спълни му кучичи вече. Махни са, Коло, махни са. Ето. Не! Колко, вземи го. Той ти долу, ама не падна.
Върви по стълбите. Кой направи той нещо, Кой се правеше ги с мене? Кучето, има много кучета горе. Ами, ела горе, виж колко кучета има горе, ела да видиш, ела. Лад, някой има удар. Кой има удари? Взимай. Някой има будна. О, аз имам кученце. Къде бе? Да. Имам си кученце. Той куче ще е мое. Не избяга. О, има още едно куче, ломи. Той ще си мое. Аз той съм писал. Кой чуби къщата, бе? Кой? Не ми казва, че е Росен. Благодаря, че някой ми помага. Ама просто някакво, аз чуя... кой е този човек? Трябва да ми Кой направи този врат? Бе, аз не искам да ми е така къщата. Не си ти. Добре, кой тогава ми строи къщата? Кой е? Някой сложи стъкла. Това как се казваше? Той е... Някакъв ми троши постоянно тук, за да ми направи някаква тъпа това, Росен, ще ми дадеш ли това как се казваше? Стъкла. Не знам. И аз стои съпит. Какво сте направил? Някой постоянно ми дава неща. Ще ми напълни инвентарито и вече... Мога ли това, Росен, може ли да ми дадеш, как се каже, стъкла? Някой ни даде стъкла. Благодаря. Кой... Може ли това чуе? Да. Дай. Къде са торчовете? Кой бе? Долу в водата има куче, което Коля може да е за тебе. Това е моето, да знаеш. Не, за кого го убиме? Мога, нямам кокълчета. Някой си спроси вече да го убиме. Някой, който ми руши, някой прави, искаш да ми направи някакъв номер с дупка и аз да падна в дупката, ама аз не се фанах, Който го е направил, ще види един умрук от мене. В лицето.
Писна ми някакво... Ало? Ман 10 затворя. Кучето ми е тъпо. Кой ти каза, че е тъпо, ей? И ти защо го удари пък? Кучето му първо, за кого го удари? Искаш да нямам кучета ли, ей? Ти е моето куче вече. Какво стана? Кой направи това? Кой го направи? Кой го... Кой? Аз ли... Какво? Имаме диаманти? Вече, ако още имат някой направи нещо, аз влизам от сервера. Писна ми, някой, аз се строя и хомето ми се руши. Ти не е нормално, е. И си загубих... Някой... Кой строи, бе? Коля, не си ти, нали? Кой си прави шега? Кома гледаш, бе, куче? Тия даймонд и... О, имам даймонд кирка. Имаме диаманти вече. Какви блокове? Не, паднах! Аз ще ги взема, чакай! В Коля, ти ги вземи, аз вече имам. Колко стака бяха? Кой имаш? Зомби! Помощ! Убий го, убий! Да. Как се казваше, Коля? Пратих ти, бързо! Кой върна даймонд, бе? Това е много яко, нали? Кой ти... Ей, кой върна толкова диаманти? На мен никой не ми е взел диамантите. Нали знаеш кой е? Росен. Да, ти можеш да бъркаш в инвентарито. Коля, направих честове. What? Кой разруши? Кой разруши това? Някой се прави шегички с нас. Защо ме удръж, бе? Кой? Махнаха ни честовете! What the fuck? Махнаха ми честовете и ми дадоха нови. Да, аз нямам място в инвенторието си. Сега ще дадем тук. И тук също... Не, ти ще оставя. Какво дават? Да, видях какво дават, ама на мен не ми дава, го взимам. Моето инвентори е препълнено до дупка. Ти имам толкова много честове. Добре да знаеш, Коло, ако искаш диаманти, аз ги сложих в честа. Имаме толкова брони!
Колов често има брони. Взех си броня. Лад, аз вече нищо не се едно. Коло, как се пускат твои верките? What the fuck? Кой ми пълни инвенторито? Някой ми пълни инвенторито с брони. Някой постоянно ми пълни инвенторито. Ало? Ако знае... О, толкова стака диаманта правя, да знаеш. Ай, махне ти, той някой постоянно. Какво стана? Кой... Кой те махна, бе? Ще влезеш ли отново? Ехей, тук само напълниха с брони. Знаете, хора, този сервер е много як, ама малко мразя нещо. Пълнят ми, постоянно ми пълнят инвенторито. Тук постоянно... Кучета! Кучета! Пуснах едно куче. Добре, вземи го. Някой отваря в инвенторито. Куче! Не ми дава да натискам върху той куче кокале. Кучето ме убива. Що? Кой го строи той, бе? Кой го направи той? Стига! Ако може да имат някой направи. Ти ли го направи той? What the fuck? Кой го прави това? Аз да съм от сървъра. Ще игра... Ами ти беше от мен, аз съм Гиван Драган, беги да забравяте с мен. Това е като коментарите и... Чао!